българските вина не отстъпват по качество и стойност на тези от Европа и света. Рекламата обаче е слаба и родните производители не са конкурентни на останалите си колеги. Всеки регион започна и си направи своя собствена винена карта. Това е чудесна инициатива на самите изби. На тази карта са обозначени както винарските изби, така и отделни хотели, интересни места, които могат да бъдат посетени по време на пътуването на хората, на туристите. Така че горещо препоръчвам. Със сигурност ще се открият много-много интересни неща. Това, което ще поставим, е промоцията на българското вино, изграждане. Всъщност ние имаме стратегията за промотиране на българското вино и налагане на бранда вино от България, защото всички държави го имат. Пак ще цитирам Косово, дори тази малка държава, която е все пак раздирана от различни противоречия. Те също имат този бранд, а ние го нямаме. И мисля, че сме последната държава в Европа, която няма точно тази организация и създадено стратегия за налагането на българското вино, както на българския пазар, така и на международните. Колко години си го говорим? Че имаме много хубави години. Изби, да. С страхотни вина, да. Световни. Така е. А промоцията куца. Винаги. Това е. Този бранд България. А мислите ли, че отдолу отделните винарски изби, които те са и колеги, но са и конкуренти на един пазар, знам ли, вътре биха се обединили? Нали има го и елемента на менталитет? Не, няма такова нещо. Няма. Винаги когато сме в чужбина, ние работим за налагането на имиджа на българското вино. Това ще доведе до продажби на най-различни брандове. Така че трябва да се наложи и да се първо създаде положителния имидж на българското вино. Че това вино е висококачествено, че не може да го продаваме на цена 2 евро. Нали, цената трябва да е по-висока, но трябва да убедим търговците и консуматора, че това е така. А това става с промоционални действия. Вие пътувате в Европа. Какъв е имиджа на българските вина общо в Западна Европа и на Балканите, например? Ами, за съжаление, пак това казвам, че повечето хора възприемат българското вино като вино, което е в ниския ценови сегмент. А това беше 90-те години и 80-те. От тогава нещата коренно се промениха. Но за да го наложим това, се изискват дейности промоционални, които ние сме ги разработили, но трябва да бъдат финансирани. От държавата. Да. Семейна изба от Тутракан, членовете на фамилията се грижат за собствени лузя. От 30 години отглеждат лузя, а от 20 правят и вина. Разказва ни един от собствениците и агроном на фермата, Георги Михайлов. Лузята са разположени върху черноземни почви. Другото интересно вино, което също е доста популярен последните години сорт, е тамянката, която също има своите специфични качества, защото изключително много се отличава от южните тамянки и хората, които познават българските вина, могат да го сравнят и много лесно да го разберат това. В последните години как се попромениха нещата? Измести ли се напред? Аз това питам вашите колеги. Гроздобера отива малко напред. Сякаш сезоните малко отиват напред. Се поизместиха или... При мен специално не се е променило така. По-скоро е по-топло. При нас станаха по-меки зимите, което преди много се пазихме от студове. Съответно, рязането се случваше много интензивно в рамките от средата на февруари до към средата на март. Трябва да се справим. Декарите не са малко, около 1100 декара лузя отглеждаме, което и последните години се превърна в голямо бреме заради обстановката, която е, всички знаете, лозарите не сме поставени в добро положение изобщо и не само на Балканите, и на европейско ниво. Ние сме най-слабо подпомогнатите лозари. В същото време българските вина отиват нагоре като качество и всички се стремят да правим все по-качествени и по-качествени вина, което много ни затруднява в тая финансова обстановка, която сме поставени. И се стремим да достигнем това, което се случва реално в нашите съседни държави, значи дори и в Македония, в Сърбия, които не са част от Европейския съюз, те са по-добре подпомогнати от нас, имат достъп до по-евтини препарати и торовете съответно при тях са и по-евтини и тяхното производство като цяло е по-лесно от нашето, което не поставя, нали, пак казвам, в много неудобна позиция, защото имаме дори и вноси на грозде при нас, а пък сме такава винена държава,
където винопроизводството може да се каже, че тръгва от нас. Откъде идва тая винена, тая суровина грозде? Взимат я някъде по-евтино и я преработват? Ваши колеги, Да, и от Сърбия, и от Македония, особено македонците доста... Ето, по-евтино грозде, преработват го, а всъщност вашите, за да го произведете, да го наберете, е като себестойност е много по-високо. Точно така. Значи румънците предната година продаваха на една лея грозде, а пък моите разходи за бране бяха около 20 стотинки, което е половин лея. И да, разликата е от земята до небето. Тези сега винени карти ваши колеги направиха долу към Петрич, горе Северозапада. Винени карти, чули сте сигурно? Ами ние сме дали с крачка пред Северозапада, нашата винена карта на Североизтока, в която сме включени, мисля, че 14 производителя, като това са изключително качествени вина от Североизточна България. И с изключен ентузиазъм сме направили тази карта. Всяка пролет имаме ден на отворените врати, в който могат свободно хората да дойдат да дегустират и да видят нашите вина и как ги правим в избите, каква ни е обстановката. Ние също си имаме такова сдружение, но сме по-слабо изразен район, понеже има по-малко винопроизводители по принцип. И това, нали, кара хората, които искат да направят един винен туризъм, да пътуват по-големи разстояния от изба до изба, което затруднява, нали, самия туризъм. Това е различното, но тази карта е на повече от 5 години и се стараем да я развиваме и обогатяваме. Вкус от Средиземноморието донесоха гръцки производители. Винарната основната е разположена в района на Драма. Имат още една, която е в Атика около Атина. Характерното за този производител е първо, че той е първия, който засажда лозови масиви около Драма. Естествено, първо като любител. А в момента всъщност той е най-големия частен собственик на лозови масиви в Гърция. На това се дължи, че винарната има изключително богато портфолио. Ние ще представим абсолютно всички етикети, които те произвеждат и които ние внасяме в България. Като тръгваме от типично гръцки сортове, асиртико, агиоргитико, малагозия и комбинациите им с международни сортове. Тяхната изключителна гордост е Sauvignon Blanc, който те отглеждат на 800 метра надморска височина. И поради това, че условията са много сходни с тези в новите земи, характеристиките на техния Sauvignon Blanc са много близки до този от Нова Зеландия. Това, което може да се каже, е, че ако вината идват от островите, макар и същия сорт, той е много различен от този, който е в континенталната част. Надявам се да имаме възможност да внасяме и гръцки островни вина. Гърция е една от най-древните винени дестинации с дълголетни традиции. През последните няколко години южната ни съседка направи забележителна революция във винено отношение. Както и в България, винопроизводствените практики вече са на световно ниво, а завръщането към силата на корена и възраждането на локалните сортове не е краткосрочна тенденция. Характерната за Гърция рицина не е това, което беше. Още повече, тя съвсем не е ултимативното гръцко вино. От ефтин, сантиментален символ, тя се превърна в модерен продукт, който пази съкровено духа на винена Гърция. Площта на засадените с лузя територии е голяма, колкото и в България, както и качеството и разнообразието на местните сортове, които наброяват 77. Най-известните от тях са белите малагузия, асиртико, родитис, савантияно, както и червените агиоргитико и ксиномавро. Много от тях са с класифициран географски произход, като жица, драма, Кавала, Мантинея, Кефалония, Санторини, Немея, Науса, Рапсани и Атика. В Гърция има официално 4 региона, които са със сходни климатични особености.